В момента отбелязваме Международната нощ на прилепите. Намираме се в Регионалния исторически музей в Благоевград. И това е една международна инициатива, която се провежда вече в повече от 30 държави в света, но за пръв път в Благоевград. Така че тази година за пръв път в Благоевград си има Международна нощ на прилепите. И това е място, където децата, които виждате зад мен, могат да научат много нови неща за прилепите. Могат да научат първо как така прилепите се оправят в тъмната нощ, защото те лъват през нощта. Къде живеят прилепите, какви различни видове прилепи има, защо са важни те за нас, хората и за природата и какво може да направим за това да ги опазим. Това са целите на инициативата, освен че децата се забавляват много. Имаме си арта, ти не виждате там зад мен, където децата могат да си направят маски.